помня, когато за първи път упражних правото си на глас. Беше през не толкова далечната 2013 година, когато в страната имаше протести срещу високите цени на тока, превърнали се в последствие в протести срещу управлението. С голям ентусиазъм упражних своя граждански дълг, знаеки, че протестите са само една част от нормалното функциониране на едно демократично общество, а изборите като върховен инструмент, от който зависи съдбата на всички. През следващите 10 години ми се наложи да използвам този инструмент 7 пъти. Вероятно, 8-я наблизо. А картинката, която виждаме, е все по-плачевна. Все по-фрагментиран парламент, а шансове за базови консенсуси почти нулеви. Оттам и логично общественото доверие към парламента, правителството и партиите драматично спада. За разлика от президентската институция, която се радва на голямо доверие. И лично президента, който е с най-висок рейтинг в държавата. Това за какво говори? За отвращение. 39% избирателна активност показва точно това. Или най-малкото за политическа анемия. Тоест масово хората не могат да си представят, че лидерите на политически партии могат да седнат на една маса в името на някакъв национален интерес. А какво остава за 240 народни представители? Тук Байганю би казал, че всички са маскари. Аз не вярвам в това, защото е твърде лесно. Но не мога да споря с факта, че маскарите в българската политика са прекалено много. И за 100 години нищо не направиха, за да опровергаят твърдението на Алековия герой. Спомените от еднолично управление са твърде пресни. И надали ще кривнем в посока, в която да си изберем само един бащица, който да ни управлява. Но ако хората системно не виждат в партиите субекти, които да защитават техните интереси, рано или късно ще почнат да си ги защитават сами. А оттам нататък, пътят към законите на джунглата, в която само най-силните оцеляват, са на една крачка разстояние.